I am Optimus Prime, and I send this message. Привлякох ти вниманието, нали? Но днес няма да говорим за Transformers, а за нещо също толкова мощно и устойчиво, модерно, безкомпромисно. Новият ни VPC Decking Optima, почти като Optimus Prime. Той ще бъде наличен съвсем скоро. Ако терасата ти, например, има нужда от вдъхване на нов живот, но не искаш да се грижиш за нея като за нова кола, VPC Decking Optima е твоят спасител. Няма нужда от боядисване или лакиране, просто слагаш и се наслаждаваш. Това не е обикновена настилка, това е дърво, но по-добро. Комбинация между дърво и полимер. Устойчив е на влага, слънце и всичко, което природата хвърля по него. И пак изглежда страхотно. Избери VPC Decking Optima и трансформирай терасата си с най-новия декинг на пазара. Виж го на devorex.com.